Ще можем ли скоро да получаваме интернет от лампите вкъщи? И какви са тези умни стъкла, забелязани в сингапурски влак? Днес съм ви събрал технологии, които преди виждахме само по фантастичните филми. Но те вече са сред нас и съществуват. Останете до края, за да видите първото състезание с реактивни костюми и новата брошка, която уж ще замени смартфона. Да започваме! Устройство за мирис от видеоигри. Знаехте ли, че вече ще можем буквално да помиришем играта, в която се намираме, и така още повече да се потопим в атмосферата й? Освен визуалната и звуковата стимулация, ново устройство ще може да зарадва и другото ни сетиво – обонянието. В Amazon се продава устройството GameSend с изкуствен интелект и, както можем да разберем от името му, ще създава миризми за игри. Той следи какво се случва в играта от звука й и изпуска аромат в съответствие с преживяванията на героя. Например, ако чуе грамотевица, ще изпусне аромат на дъжд или по-скоро на озон. А ако чуе стрелба, ще замирише на барут. За сега са само тези две миризми, плюс такава на динамит, която е подобна. Но разработчиците обещават още. Всичко работи с пълнители, които се продават отделно. Проучванията показват, че обонянието се отпечатва в дългосрочната памет по-силно от всяко друго сетиво. Така играта, която играем, ще ни направи още по-голямо впечатление. След игра в устройството има вграден въздухопречиствател, за да се отървете от нежеланите миризми в стаята си на барут, например. Геномика. Представете си технология, която може да изучава и използва вашето ДНК, за да подобри здравето ви и да ви помага да се борите с болести. Такава вече съществува и се нарича геномика. Тя разглежда състава на гените и се занимава с картографирането на структурата на ДНК. Това ще помогне за откриване на заболявания или евентуални бъдещи проблеми, които в момента човек може и да няма, но пък да е предразположен към тях и в по-късен етап на живота могат да създадат сериозен здравословен проблем. Геномиката предизвиква революция в разбирането на най-сложните биологични системи, какъвто е мозъкът ни, например. Скоро ще можем да научим как да подобрим здравето си и какви режими да спазваме, моделирани лично за нас. Отделно ще имаме информацията, кои лекарства най-ефективно ще помагат при борбата с дори най-простата настинка, например. Летящи коли. Франция обяви, че пуска летящи таксита и възнамерява да ги въведе в експлоатация за Олимпийските игри в Париж още тази година. Оказва се, че това е една от атракциите на Олимпиадата, която ще допълни грандиозните намерения на организаторите. Те ще пътуват пробно по три маршрута между месеците юни и декември, като пробегът им е до 30 км, а максималната скорост до 120 км в час. Визията, както виждате, е някакси хибридна между дрон и хеликоптер. Агенцията, която управлява летищата в района на Париж обаче, прави някакви спънки, но все пак най-вероятно ще ги видим в някакъв етап. Немската компания зад проекта твърди, че след 20 години тази олимпиада ще се счита за събитието, направило революция в този тип транспорт. Китай също започва мощна подобна програма, но повече с цел туризъм, като представи два модела летящи коли на CES. Единият не е нищо особен, подобен е на френския, но вече е в производство и дори има сертификати за безопасност. Дори са направени поръчки от големи авиокомпании, като например Delta Airlines, United Airlines и American Airlines. Друга китайска компания започва работа по миниван, който между другото прилича много на Cybertruck-а на Тесла, но с тази разлика, че отзад носи летяща кола. Където и да отидете, натискате едно копче и двуместният дрон се подготвя за полет. Честно казано, като малък си представях, че летящите коли ще са с антигравитация или някаква друга технология, но и това става. Все пак трябва да признаем, че е някакъв напредък в тази посока. С ето този линк пред мен, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми.
Просто го изпишете в браузъра си преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Състезания с Jetpacks. Първото в света състезание за хора в реактивни костюми се проведе в Дубай на 28 февруари тази година и беше истински хит. Официално то се нарича Dubai Jetsuit Race, а решението за организирането му е на Спортния съвет на Дубай. От състезателите се изискваше да покажат не само скорост, но и умения. Те минаваха през трасе с много завои и развиваха скорости до 130 км в час. Костюмите, естествено, бяха специално разработени, като беше наблегнато на безопасността от отдавяне. Ако нали случайно някой падне във водата. Както си усещате, тези костюми са доста тежки и пилотът бързо би се насочил към дъното. За щастие, потапяния нямаше. Участваха ентусиасти от 8 държави, като всеки от тях носеше 35 литра гориво в костюма си, а на всяка ръка му бяха монтирани 6,5 килограмови реактивни турбини. Явно Дубай гледа много сериозно на шоуто, тъй като техният състезател се е подготвил с месеци във Великобритания. Състезателите коментираха, че се доближаваме до времената, в които, както си ходим, ще можем да прелитаме определени разстояния при желание. Цифрови близнаци. Знаехте ли, че цифровите близнаци са виртуални копия на различни обекти, процеси, системи и дори понякога хора? Те се създават с помощта на данни, идващи от реални обекти и после се пресъздават в дигитална среда. В повечето случаи става дума за някаква машина, която тепърва ще се въвежда в експлоатация. Но вече технологията е толкова напреднала, че могат да се копират цели градове. Целта е да се тества чрез компютърна симулация как дадено нещо ще работи под различни ситуации и какви проблеми могат да възникнат. Например, един голям град като Лас Вегас вече си има цифров близнак. И да, това реално се случи. Идеята на местните власти била да проверят какви промени могат да направят, за да намалят отделянето на вредни емисии. Те изпробвали различни технологии за управление на трафика, а за енергийното потребление на сградите са проверили как ще повлияе поставянето на слънчеви панели. Учени споделят, че чрез създаването на дигитални близнаци, бизнесите могат да оптимизират процесите, да подобрят вземането на решения, ефективността си, безопасността, както и устойчивостта си. Протези, управлявани с мисли. В Съединените щати създадоха протеза за ръка, която може да се задвижва от силата на мисълта, и то още през 2019-та. Тя е в процес на одобрение и ако стигне до пазара, ще струва около 10 000 долара. В нея е вграден изкуствен интелект, който улавя мозъчните вълни и мускулните сигнали в остатъчния крайник, като ги разчита и така задвижва протезата по желания от човека начин. Още през 2019 година тя беше включена в 100-те най-добри изобретения на списание Time за годината. Само в САЩ има 2 милиона души с ампутации и потребителите ще имат възможност сами да обучават протезата си и да изпълняват неограничен брой функции според тяхните желания. С нея ще е възможна и финна моторика, включващи дори сложни движения като свирене на пиано или пък писане на калиграфия. Протезата не само усеща мускулните сигнали, но ги запаметява и възпроизвежда. Както се сещате, те са в конкуренция с Neuralink на Илон Мъск, които пък ще използват мозъчни чипове. В този случай не се налага чипиране и тази година можем да видим първите прототипи на тази технология в действие. Да си кажа честно, това малко ме връща към механичната ръка на Люк Скайуокър. Така, стигнахме до средата. Оставете по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно и да продължаваме с още технологии от бъдещето, които са реални днес. Li-Fi. Знам, че е близо до Wi-Fi, но всъщност Li-Fi е изцяло нов начин за предаване на информация, който използва светлина.
Сега си представете свят, в който светлината от LED кружката ви вкъщи доставя интернет 10 пъти по-бързо от 5G. Струва ви се нереално ли? Всъщност технологията е вече тук. За да стане реалност, обикновените LED кружки се свързват с модули и така в светлината се кодира поток от данни, който се приема от фоторецептор на телефона ви, например. Всяка една лампа в дома или офиса може да се превърне в своеобразен рутер на мегабърз интернет. Има обаче един проблем. Както знаете, светлината не може да преминава през стени, така че инсталацията ще трябва да е в целия дом. Плюсът е, че съседите вече най-накрая няма да могат да ти крадат Wi-Fi-а, пък и като цяло хакването ще е доста трудно. Друг минус е, че за използването на Wi-Fi човек трябва да бъде близо до работещ източник на светлина. Обхватът е доста ограничен, могат да се използват отражения, но пък се появяват и смущения от други източници на светлина, като слънцето, например. Така че употребата му навън през деня може би ще е невъзможна. Общо взето си има и минуси, и плюсове. Както всяко нещо. Технологията обаче има потенциал и се тества активно. Изкуствен интелект клонира актьори. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Изкуственият интелект натисна дори и Холивуд, защото той вече може да прави цифров клонинг на даден актьор, който е супер реалистичен, както видяхте, и може да се използва за дипфейк, за реклами и дори за цели филми. От реалния актьор вече може да няма нужда. И ако не си си защитил лицето с авторски права, както между другото направиха много актьори в Холивуд, от студията могат да го използват безплатно. Ето така изглежда доброволното заснемане на лицето, за да се използва от изкуствен интелект. Друг трик, който студията практикуват, е да наемат евтин дубльор и върху неговото лице да се наложи това на някоя звезда. Това, както се сещате, доведе до сериозно недоволство в гилдията. Още не се е стигнало до протести, но вече синдикат, представляващ актьорите, води преговори от тяхно име. Студията естествено се оправдават с факта, че чрез сканирането на лица, актьорът буквално става вечен. И дори не дай си Боже да настъпи смърт по време на снимки, филмът спокойно ще може да бъде довършен от изкуствен интелект. С една дума, в Холивуд нараства нов проблем. Да видим как ще се развие. Изкуствено слънце. Китайска ви приятели обяви, че ще направи изкуствено слънце до 2035 година. Става дума, разбира се, за термоядрен реактор, работещ с нажежена плазма, подобно на нашата звезда. Поднебесната империя обаче сериозно изостава спрямо Южна Корея, които от няколко години тестват съоръжение за ядрен синтез и вече достигнаха до 100 милиона градуса. Китай е супер гладна за енергия и очевидно е готова да предприеме някои рискове за бързата направа на подобен реактор и ако успеят, ще построят подобни слънца в кавички навсякъде в държавата си до 2050. Попаднах на информация, че до момента са вложили 1 трилион долара, но рисковете да имаш изкуствено слънце, както се сещате, не са малко. Най-опасният е верижна реакция и запалването на цялата земна атмосфера, както на времето са се страхували при използването на атомната бомба. Иначе, новият тип реактор е супер ефективен. 1 килограм от неговото гориво се равнява на 10 милиона тона въглища или 55 хиляди барела петрол. Ако пък искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канал. Или пък си вземете някои от книгите ми. В ето тази тук, 50 невероятни места в България, ще откриете някои наистина райски кътчета и много идеи за пътувания. Налични са по книжарниците, но може да си вземете и онлайн. Линкчета оставам долу в описанието. Благодаря ви! Влак в Сингапур с умни стъкла. Наскоро едно видео стана вайрал, в което се показва как Сингапур отново стъписва света с влак, чието стъкла са умни. Влакът се нарича, и тук бъдете с мен, Bukit Panjang Light Trail Transit и реално не е нов, но е известен и като първият лек ЖП транспорт в града-държава.
На пръв поглед прозорците му приличат на обикновени стъкла, докато обаче влакът не премина край някой жилищен блок. Тогава те автоматично се замъгляват. Новаторската функция цели да защити личния живот на хората, живеещи до линията, от любопитните погледи на пътниците, както разбира се и обратно. Тъй като железницата е градска, е обърнато внимание и на намаляването на шума, като вместо метални колела, влакът се движи с гумени. Колкото и футуристично да изглежда случващото се с прозорците, трябва да знаете, че технологията изобщо не е нова. Дори в България вече има фирми, които продават смарт-фолио за стъкла с такава функция. Сингапурският влак обаче е автономен, като стъклата са контролирани от GPS позиция. Бъдещето на телефоните е брошка. Помните ли тези гривни, които щяха да прожектират телефона ви на китката, чиято концепция сигурно вече е на над 10 години? Е, оказва се, че се доближаваме до това предвидено бъдеще. Компанията Humane пусна в началото на тази година новото си умно устройство с изкуствен интелект от OpenAI. То се нарича AI Pin и се носи на ревера като брошка или пък значка и е предназначено да работи само с езикови команди или жестове. Към него може да се включи и мобилен номер за провеждане на телефонни разговори и изпращане на съобщения. То проектира виртуален образ на бутони за команди върху дланта на потребителя, който с жестове управлява устройството. Достъпът до ChatGPT е една от основните му функции. AI PIN всъщност премахва целия интерфейс на телефона. Няма апове. Всичко се стрима в реално време благодарение именно на изкуствения интелект. Няма да има начален екран с приложения, а трябва потребителят просто да каже какво иска. Реално това е изкуствен интелект, който рови в интернет и грабва информацията, която го питате. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, от кръгчето с моята снимка е тук горе, пък ако ви се гледат още интересни видеа, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!